Използвайте промо код The Secret за 3% отстъпка в Kingo и всяка покупка, използваща кода, помага супер много на нас канала ни. Благодарим предварително. И здравейте хора, аз съм Валево Слев, днес ще играем Payday 2, също така искам да кажа нещо свързано с играта. Payday 2 е безплатна в момента в Steam, до някоя сетата беше, не съм много сигурен, но така че който иска Payday 2 и не му се дадат 40 лева, може да отиде и се вземе от Steam, в момента е безплатна, точно така. Също така искам да помоля в коментарите долу да им бъде написано как мога да си купувам оръжия, защото не съм сигурен, но съм с един пистолет, естествено аз съмнявам се да имам и пари още в играта, но поне мога да напишете как си купуват оръжия, че не съм сигурен. И да, който иска да играем заедно Payday 2, мога да пише долу под коментарите. Okay, crew. This place has a ton of display cases. Smash and grab style. Fill those loot bags to the brim. Adieu, давай рейди. Ох, не, това ужасно. Не, забавно е ужасно. Не знам как да го нарека хора, така че... Така. Окей, time for a smash and grab. Don't upset the people. Май почка. Stop it. Don't kill civilians. You kill civilians like this, we're gonna lose all our cash paying cleaner costs. Зачем бе? Коста, майна. Ако сука! Ай, сега е дупче с бормашината. Почвам. Да отворя прозорец. Нищо ми там, коля. Да отворя прозорец, след да му после като бил, ако излизаме нещо, не сме ти готови. Бас прозорец, това са на час. Ох, скараме коми. О, шо заради го, как му да го? Ето вижте така ти с автомати и сколи, аз съм изкат. Може да ми кажете долу под коментарите как да си накупа хубаво оръжие. Хайде съм тук, найс. Работи. О, не ми е нещо. Къв си ти бе? Чакай бе! Къв си ти бе, Макса? Ай, къд ти мръсна бе? Не! Къш тук, майка ти ми разрива. Не искаш да мреш ли? Какво го веро си ти, бе? Listen to that! The drill must be bollocks! Some bastard needs to fix it! Няма края, голяма динота, аз умирам. Дигнете ме, бе! Бързо, моля ти се, бързо дай. Дайде! Да. Аз да умра, нали, то... Аз ще трябва да помярвам, бе, и ще... Бах ти, тъпя тим. Quick play. Абе, тук завържа. Ай, да, и... Това нямаме, нищо ще ме клюпа. Бах ти, тъпя ти, мен. Сега ще играем и то какво? Не за да ма дигнат ли нещо от този сорт, те кона проека, а там да умря, нали те... Живе, то не си дигнал ли обаче? The Senator loves to collect art, outsider art in particular. Lucky for us, the Capital Art Gallery is hosting an exhibition this week. Не съм ready, бе.
Започваме. Тук му гейс. Get me access to the computer in the surveillance room. I'll deal with it remotely. Can't wait around out here. Get into that building as fast as you can. Try the roof. Hey, keep an eye out, Klaus. They just ramped up the security. Ай, скажи, отвора ли романи? Кажи, отворете ви двамата ми. Ето тук всички отворени. Полиция, куки, два куки, куки, куки. Да идват два мен на макеви, така че май не лошо. Опа! Няма аз тук, това да пресам толкова музея. Това е хубаво, ама... Е, майна! Как може толкова тъпе? О, Мерседес е жив и здрав! Мерси, мерси. Откъде страдат някои мисли? Ще помогна, не знам. Мава шта, мама! Айде! Айде, махай се, щастлик! Аз прикривам, дай! Махай се! Ох, ти е защита. Ще умра, се махаме тук. Станам да побиш. Завка ви ги обръде. О, те тук се чупат, окей. Сложи ли се бомбаш, но там не знам какво проще ще ви. Ради! Къде ма? Оле! Блокай лошите за тази на вас. Мама ви мисля. И някой пама стреля. Ох, кучо, айде палка. Къде беше бомбашната? Интересно е там дупче, дупче. Купувай бе, давай, газ. Виждам те. Зло. Финишът добрът. Баба, стреляй, то много яко беше това. Оле, колко са тук тука е? Тук къде сме целият тим плюс у ня... Там. Чупи, това жази, чупи, бе. Оле, нещо ти пудя. Гадна работа. Застрелите. Да,
моля, убих ли ги? Ах, твоята кожа, ще му помогна този път. Оле! Нека е. Майка ти мръсна. Please help me, man! Help me, man! Help me! Ай, подло! Дигнете ги, дигнете ги, дигнете ги, дигнете ги. Ай, иска обаче да се проработи, така че ще го направим, ма. Баба, съм друг хора, мога това ми. Но бомба отзад, много яко бомба отзад. О, тя, къде дойте тя? Сия. Ти умната игра, бе! Двойство. О, пак. Нямам стрели, нямам стрели, нямам патрони! Нямам патрони, кой ще... как ще бие тука? Е, тия тими са по-го... тоя тим е много по-готин, защото тук помагат, не като уния, там уния! Май не имам амуниции нямам. Оле, как ще ги тук е? Оле, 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 оле. Мадър, пакър. Не знам какво. Какво се случи тук? Оле, къде са другите? Помощ. Оле, аз съм зах. Айде бе, там няма ли този помер? Ай, отвори ли се? Охо. Не знам как ще изглежда още 300 секунди. Не, то. Няма те, сега ще умрат те, като е това. Аз па почвам, супер хора, супер! И с нови амуниции, супер! 200 секунди още. Някой пали го. Остал, къде? Оле, това направо ме разби, хора. Направо нищо не виждам, размазано. Това не може да го.
О, не, пак ли? Тя много е такива. Хитри. Опа. Това чуя къде останах на мене. Фантастик! Гадас е бак! 100 секунди е, не знам, то баячко такова. А къде от тя това бе май? Не знаеш, ще го бутнати. Сто толкова загубен вече майна. Къде отива? Бяга там. Бяга ли? Какво прави? Не знам. Бах ти яката игра. Това хора адски яка игра. Не знам какво. Задължително трябва си я взимах. Е, естествено, който иска. Мана, хайди. Vai, segundo. Trouxe 10 segundos, gente. Tô muito feio. Olha, não usa pra não cair. Готово е! Так, какво са? Хапнах ми, какво? Де? Някой хвърли! Нещо. Оле, ужас! Това път вече нещо не виждам. Бал, убивам. Какво са искате? Чакайте. Не мога да разбира. О, супер! Следва ще си дойде! Това е много степена игра, бе. Хора ми жестко чат под коментарите на какви игри да снимам, на стряшки или на такива екшен игри или на какви игри ми вие да казвате. На Payday определено ще снимам. Е, не! Някой да му вдигни! Хелп! Хелп! Предатели? Всички сте предатели. Аз казах, че вие сте... Аз казах, че вие сте предатели. Добре хора, това ще е за този клип на Payday 2. Дай се клипа, абонирайте се, не забравяйте, че сме партнер с Кинго и не може да купите игри с промокода Secret. Аз бях Валерий Фрик, до следващото видео. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love.